идеали, колко страхотен бях. Много страхотен. Не беше нищо. Просто спасих света с ръката си. Сигурно искаш да ме целунеш. Не те обвинявам, страхотен съм. Имаш голям късмет. Огромен късмет. Приготви се. Трябва да кажем на света за това. Хей, горе! Толкова зелено се целува. Не знам на кого друго ще да го кажем. Аз казах на човека от бутката за тако, но не казах на лудия призрак. Хей, призрак! Какво? Роби се целува с Starfire!